Защо протеина е толкова важен за тебе? Остани във видеото, за да разбереш. Протеина е един от трите есенциални макронутриента, от който хората се нуждаят за правилното функциониране на тялото. Протеина се води основната градивна единица на тялото, като той е отговорен за изграждането на мускулната маса, нейното поддържане и нейното възстановяване. Освен това, протеина е отговорен за производството на редица хормони в тялото и за поддържане на имунната система. Един от основните плюсове на протеина е, че когато го приемаме, тялото изразходва между 20 и 30% бонус енергия за самото му усвояване и разграждане в тялото. Препоръчителната дневна консумация на протеин за хора, които спортуват и нямат здравословни проблеми, се води между 1 грам и 6 до 2 грама и 2 на килограм телесно тегло, като за по-активно спортуващи аз препоръчвам по-горната граница. Без значение колко хранене имаш, дали ще са 3, 4 или 5, е желателно във всяко едно от тях да включваш между 30 и 50 грама протеин. Основни източници на белтъчини, на които можеш да заложиш, са всички видове меса, всички видове риби, морските дарове, млечните продукти, протеиновите пудри и бобовите култури. За още полезна информация последвайте профила ми.